Комисията за защита на потребителите започва активни проверки в туристическите и търговските обекти в морските курорти от началото на следващия месец. Инспекторите ще следят за категоризацията на гарантирането на правото на информация за видовете предоставени услуги в съответното място – хотел, къща за гости и за грамажите и цените в менютата на ресторантите. При осъществяването на проверките за съответствие се ползва отработен алгоритъм, който осигурява обективност, така наречените чек-листове, в които са отбелязани изискванията, на които трябва да отговаря съответният туристически обект в зависимост от степента на неговата категоризация. Най-сериозното нарушение е обектът да работи без категоризация и в тези случаи се налага най-тежката мярка, която е временно затваряне. Когато пък обектът не отговаря на изискванията по закон за притежаваните от него звезди, тогава няма как да бъде гарантиран очаквания от клиентите комфорт. Според комисията, най-често срещаните нарушения в туризма са свързани с премълчана или заблуждаваща информация, която формира у хората погрешни впечатления за предоставената на вниманието им и приета от тях оферта. В последните години обаче подобни примери са по-скоро рядкост. В около 10% от случаите при проверките се констатират нарушения, а жалбите относно качеството на туристическия продукт са едва 4% от всички оплаквания в Комисията за защита на потребителите на годишна база.